дете, си смееш си, така като се обърнеш, си бъде вече на 60 години. Само преди 2 месеца бях какво нещо в живота. Както че преди 2 месеца бях на Попови ливади и беше топло горещо, просто изгоря ми главата. Защото точно срещу слънцето, леле майко, изгоря ми главата, межите не можах да спа, имаше бяха халюцинации. А сега, Боже, бели мечки. Дропът на вратата. Не можахте да познаете. Аз съм се променил. Променил съм се, защото вие сте се променили. Защото у нас непрекъснато текат промени. Нормално е ние да се променяме. У нас няма нищо по-постоянно от промените. Затова сме се променили. Това какво? Това са очи, не са халогенни фарове. Такива са ми очите, защото гледам новините по телевизията. Излиза водещия, модно облечен, от устата му мед капе. Добър вечер, уважаеми зрители, така се радвам. Но да видим новините и фраз на екрана. Ха-ха-ха! Екстремистки колят невинни граждани. Фраз втора новина, катастрофирал Боинг на борда всички загинали. Фраз трета новина. Сексуален маняк изнасилил сериен изнасилвач. Тук се обърка, май. Веднага след това. А сега лека нощ и приятни сънища. Ма как лека нощ и приятни сънища? Бях цяла нощ не съм мигнал. 10 пъти ставам да проверя дали вратата е заключена. На студента съм се спал. И съдувам в кошмар. Как мен екстремисти ме изнасилват в падащ бой! Това не е барплот, не е дърводелските змя. Това е гръб на човек, живел по време на криза и на преход. Затова е толкова хубаво гърба ми, защото на него трябва да има място за всички проблеми на кризата, за всички тежести на прехода, аз да мога да ги пренеса. Трябва да има и място за 2-3 парламентарни комисии, които да се карат как по-леко да пренеса тежестта на прехода. Ма какво става с този преход? Той край му не се вижда. От преход криза. Да, у нас е преход, криза. Преход, криза. Преход, криза. В Русия е Путин, Медведев. Що се касае за прехода, аз проблема, но само аз за себе си съм го решил. Мога да ви дам рецепт. Значи аз вкъщи съм взел костенурка. Костенурката живее поне 200 години. Значи след 200 години поне един член на моето семейство ще види аджиба как ще завърши този преход, бе! Ей!